няколко изложения, свързани с работата до момента по проектоправилника за работата на 43-то Народно събрание. Добър ден и от мен. Още в първата седмица на работата на 43-то Народно събрание беше сформирана комисия, която трябваше да работи по нов правилник за организацията и дейността на Народното събрание. Бяха направени процедурни предложения от всички парламентарни групи. Парламентарната група на ГЕРБ също има предложения за промени в правилника, но като цяло основните текстове, които са залегнати в сегашният правилник за организацията и дейността на Народното събрание, се запазват. Ще ви запозная с по-важните предложения от парламентарната група на ГЕРБ, които най-вероятно ще бъдат подкрепени от мнозинството. А именно Народното събрание да заседава при липса на кворум в пленарна зала, в случаите, когато се провеждат разисквания и парламентарен контрол. Когато няма кворум, не могат да се провеждат гласувания и да се приемат актове. Следващото предложение е свързано с процедурата по отношение на лично обяснение. Съгласно правилника, всеки народен представител има право на лично обяснение до 2 минути, след като в изказване в пленарна зала е бил засегнат или поименен споменат от колега. Предложението на парламентарната група на ГЕРБ е личното обяснение да се прави в края на заседанието, защото много често се злоупотребява с тази възможност, която дава правилника, и изпада се в една поредица от лично обяснение на лични обяснения, като се губи ценно пленарно време, вместо това време да бъде посветено на дебати и разисквания по съответният законопроект. На следващо място предлагаме да се намали времето от 5 минути на 3 минути за обосноваване на направено предложение от народен представител между първо и второ четене при обсъждане и гласуване на законопроекта на второ четене в пленарна зала. Във времето, определено за парламентарен контрол, парламентарните групи да не могат да правят изявления от името на парламентарната група. Това е следващото наше предложение. Всеки народен представител или парламентарна група има право до вторник 18 часа да прави предложение за включване на точка в дневния ред на Народното събрание за съответната седмица. Ако това предложение в сряда не бъде гласувано и бъде отхвърлено от Народното събрание, това предложение не може да се внася повторно не по-късно от 3 месеца, защото също така сме свидетели, едно и също предложение всяка седмица се внася от парламентарни групи, то не се приема от Народното събрание и така безкрайно няколко месеца подред и се губи ценно парламентарно време. Но една от съществените промяни, които предлагаме от парламентарната група на ГЕРБ, е свързана с създаването на отделна глава етични норми за поведение на народният представител, като стъпваме на етичният кодекс на евродепутатите. В Европарламента има такъв етичен кодекс за поведение на евродепутатите. Редно е и ние да имаме такива норми и правила. Ще ви запозная с някои от тях, а именно народният представител при изпълнение на своите правомощия не трябва да проявява дискриминационно отношение, както към колегите, така и към всички граждани. Няма право да отправя лични нападки, оскърбителни думи, заплахи и жестове. Той трябва да се отнася с уважение към гражданите, независимо от техните политически пристрастия, служебното им положение и изразеното от тях мнение. Народният представител е длъжен да взима решение, без да търси финансова или материална облага за себе си или за свързани с него лица. Народният представител не може да дава съгласие или да използва служебното си положение за рекламна дейност. Народният представител не може да използва служебното си положение за получаване на специални привилегии и придобивки, не може да приема подаръци, освен в качеството си като народен представител протоколни подаръци, които не могат да бъдат на стойност
по-висока от 1/10 от основното месечно възнаграждение. Забранява се разгласяването на лични данни или информация, която да злепостави не само депутатите, но и останалите граждани, ангажирани с работата на парламента. Когато има нарушение на етичните норми на поведение на народният представител, сигнала ще постъпи в Комисията за борба с корупцията, конфликт на интереси и парламентарна етика. Тя ще се занимава с нарушаването на етичните норми за поведение на народният представител и ще излиза с решение за всеки отделен казус, като това решение ще бъде публикувано в публичен регистър. Промените в новия правилник тази седмица ще бъдат гласувани на заседание на комисията и най-вероятно другата седмица ще бъдат приети в зала от народните представители. Благодаря на Светла. Свилен да кажем няколко думи. Секундичка, само извинявайте, че се прекъсвам. Само един въпрос, понеже по тази тема говорим в момента, Светла просто да завърши. А някакви санкции, ще има определени в правилника за нарушение на ако депутат наруши всичко това, за което казахте, което изреди? Да, ще има какви санкции са? Значи, те са забележка, порицание, това са, ако се наруши това, на момента за неприлични жестове, думи, обиди от страна на председателят на Народното събрание. И отделно вече комисията по парламентарна етика ще излезе с решение.